И здравейте, приятели! Добре дошли в едно ново видео. Аз съм GoGoMaster 35 Pro и днес започваме да се завършим. И днес ще играем една игра, която не е предложена, но аз ще я приложа. И именно ще играем Грани. И ако искате още такива видеа и ми подкрепяте контента, може да се абонирате за канала, да оставите по един мощен лайк. Сега нека да започваме, понеже аз нямам някаква идея каква е тази игра, нали, в смисъл сега за пръв път виждам. Но тук, нали, някакви дификали, даркър, но и да ни е тъмно, екстра лукс, музиката, да я знам, музиката, да, тук Грани, Nightmare, това никаква идея не знам за какво е. Medium, тук да, до Грани ще, но това предполагам, че една баба, защото видях в началото, съжалявам, че не ви го показах. Така, Грани ще е бавна, no creaking walls, opportunity to get bonus day, някакъв бонус ден. Това ми е първия път, в който играя тая игра, никаква идея си нямам, тъй че давайте ми съвети долу в коментарите и знам, че има втора и трета част, но сега ден едно. Пуснал го на Easy Day, защото нямам си никаква на идея каква е играта. Така. Това е някаква къща, някаква стая. Добре, чакайте сега да видя дали така се движа. Не. F, с F ги отварям. Добре, тук горе имам контроля. Да се съкрия. Тук има някаква ваза. Тук има нещо, някаква отверка. F, спешалки. Нямам си никаква идея какво. Piece of painting. Какво за бога трябва да е това? Я знам, хора, намерих просто някакъв спешъл ключ. Това е някаква... Чакайте. Чакайте да бягаме, че му е бабата взем да дойде. Това тя ли? Да, тя е добре. Значи, тя се държи бавно, да, аз го пуснах на Easy. Така че ще минем, ще я заобиколим. Надявам се да ни... Падна това. Добре. Скоча през прозорец. Тук имаш някакъв прозорец. Чакай. Не бе, какво направи? Добре. Искам да влиза мейн меню, но така. Без исках направих нещо. Така сега. Караме тук има врата. Добре. Научка. Какво е това за бога? Чакай, аз с кое клякам? Нямам си никаква идея, не тъй, че събори. Просто съборих нещо и чух. Ето я бабата, брат. Надявам се да се махне. Или да скачам, да бягам пред този прозорец. Там не знам, имаше някаква врата, ама... После ще видя какво е. Той е бабата, брат. Играем на креница. Тук играем. Добре. Ще чакам да се махне. Сложи капан. Тя не е сериозна. Хайде, бабо. Давай. Давай. Добре. Така. Затвори вратата. Обаче аз мисля, че нямам контроли за клякане, така че... Ще се сложа. Не. Контроли... Не. Контроля ми трябва fullscreen. Знаете ли какво? Ще го направим на fullscreen. Не, чакай. Хора, извинявам се, че ви бавя просто... Скриншот. Кипа. Да, ето. Така. Сложа... Не. Почумбая. Сложа и тук за клякане.
Ще го сложа и мисля, че това вече ще поработи. Така, свирахме го. Не, май го няма го май. Не знам как трябва да сложа, в смисъл контрол за клякане, да. Shift, Save, добре, така. Отиваме тук, кликаме това. Просто му да клякаме, да. Тук така. Не знам за кого стои той, че къде отиваме тук? Някакво писмо, де знам какво е това писмо. Ще трябва да клекнем. Не издадох звук. Бабата май ще дойде, трябва да се скрия. Тя наистина ме видя. Че тя може ли да кляка? Бабо, здравей. Бързо. А тя не може да кляка, май. Ако клякаш е много гадно. Май не може да кляка. Чакай, ще отида тук, за да ме загуби. Добре. Тръгва си. Ние ще се изправим. Бензин, добре. Газолин, там предполагам, че трябва да го напълня. Бабо! Ти от кога си имаш кола? Партов шотгън. Добре, тук има нещо. Това може да го отворя? Ай, такарки. Случвам се. Какво е това вътре? Нямам си на идея. Добре, това е някакъв шкаф за прекриене, предполагам. Какво е това? Вътре. Някакво сауна, да я знам тук. Може ли да затворим бабата? Чакайте, ще пробвам. Чакайте. Ще застанем тук, надявам се да не ме видя. Бабо. Къде е Къде е? Смисъл? Ще дойде ли? Добре, нека вземем тая парт шотгън. Кое е това? Тук ли? За тук трябва някаква пушка. То не. Айните шотгън, добре. Чай, тук има нещо. Старт. Еканото старт така регет. Добре, значи... тук предполагам, че има нещо. Добре, има. Какво е това? Трябва ни някакъв спарпок. Трябва ни engine, т.е. и трябва някаква батерия. И предполагам ключа за колата, защото е основното нещо. С което ще тръгнем. Само гранушка да не е тук. Добре. Тук има някакви шкафове. Добре. Както казах, приятели, дайте ми съвети. Между другото, и там видях някаква книга. Ето го! Engine Part, добре. Engine Part, тук има някаква книга с ръки. Добре, явно... Да, ще ни трябва. Чакай, тя видя ме. Тя ме видя. Бързо, влезай. Крий се. Добре. Загубили ме. Загубили ме или... Не. Ще трябва да се скрия тук. Хора, бутнах там бронята ли, нещо на колата ли, де я знам. Интересно, тук само знам за играта, че има 3 изхода. Единия е нов, доколкото си спомням. Другия е през вратата и той е с колата. Не. Не, приятели. Не.
О, мря. О, това се бъгнах. Тя толкова силно ли бие, бе? Добре. Колко дена имам смисъл? Да я знам. Втори ден. Значи втори ден. Така. Чакайте малко. Сега. Този бутон искам си го сложа и тук. Така, слагаме си го. Така. Добре, вече можем да клякаме. Добре. Ето тук вратата. Вече горе-долу знаем. Тук ще лутнем набързо. О, бабо, здравей! Как си? Чакай, тя е ядосана. Защо? Ще и са червени, май. Добре, ела. Така. Перфектно, добре, сега. Бабо, тук има книга, взимам я. И тук има нещо, обаче не мога да го видя, защото тя ма гони. И така, ще отида долу. Добре, тук сме етажа, който... то тук... тук нямаше нещо. Добре, ние тук умряхме engine part. Мася. Това моля да го дропна? Так, чакай. Ще си добавя бутон, трябва да си добавя бутон. Добре. Сейвам, така. Не, какво направих? Хора, извинявам се много, но просто... Здравей! Добре, сега бабата е тук. Не знам как не видявам. Добре, ела. Така, въртим. Искам да се взема engine парта. О, не, бабо. Айде, май умрях. Бабо, иди. Добре. Добре, ще стоя тук. Не знам как не ме убие. Затворих и вратата. Тя къде? В смисъл... Къде? Тя се качва. Добре. Така. Слагаме. Какво е това? I need a wrench. Добре, това какво е? Падулки. Мисля, че трябва да отворим гаража, за да избягаме и нали да... Освен колата, да. Така. Бабата. Имаме един проблем. Взема тая книга. Търсим. Къде е бабата? Защото... бензин. Аз забравих, че сейфки. Трябва някакъв си... О, не. Тук има някакъв капан. Аз съборих нещо. Така, ще отида отвън. Тук мисля, че извиках с това падане. Така, тук и долу, тук какво ни трябва? Winch handle. Добре, ти искаш нещо като дръжка. Да внимавам откъде минавам. Така. Дали тук има нещо? Интересно ми е какво е. Видяхте ли го? В буквален смисъл аз се шашнах. Така. Бабъл. Здравей. О, не. Здравей. Добре, бабо, ела. Трябва да въртим. Ще въртим баба Грани. Така, ела. Тук ще такова това се забави малко. Ела. Така. Така.
Ще я въртнем. Тя пак ме видя. Добре, затварям тук. Намерихме тая батерията. Давай, бързо. Тук книгата мисля, че искаше. Просто видях някаква ръчка и нещо. Добре, бабо, ела. Затварям вратата малко да се забавиш. И тук нещо. Бързо не. Нямаше нищо. Така. Минаваме. Взимаме тая батерия. Отваряме. Бабата идва ли? Затваряме. И отиваме долу да вземем това. Отиваме долу по-точно да... от тук ще минем. Знаете ли какво? Това нещо тук дязвам. Тук има някаква къщичка, тук има някакво резало. Предполагам, че трябва нещо да срежем. Или нещо. Да, вървим. Сам бабата да не е тук. Така, идваме тук. Отваряме го. Слагаме. И остане Sparkplug, Range, ключа за колата и бензина го знам къде е. И падлок е, нали? Така, баба обаче... Чувам я как се смее, брат, тук направо прави всичко на кайма. Добре, тя май... Какво това някаква... Добре, пак част някаква от някаква снимка. Знаете ли какво? Бабо. Баба ела. Моля се. Така. Ела. Чакай, ще го пусна в 11 на фулскрин. Ела. Така. Ела. Така минаваме. Част от снимка някаква, добре. Тук има някакви неща. Тук нещо. Sparkplug. Добре. Това ни трябва. Чай, лагваме за секунда май. Така, Sparkplug. Тук има някаква стая. Тук има 2. Какво трябва да означава това? Някаква кутица. Какво е това? Някакъв ключ или нещо? Добре, явно предполагам, че ще трябва да намерим някакви семена. За тая птица. Оля, чакай, тук има нещо. Бързо. I need a screwdriver. Добре, ти искаш такова. Това обаче ще го мръднем. Бързо. Така, слагаме го. Трябва ни рейндж. И ключа за колата и падлоки, да. Така. Тук има капан. Аз тутнах нещо. Бутнах там някакви работи, вази, простоти. Така. Отиваме. Отвън. Ще я привлечем. От това звук издава. Добре, така.
Отиваме сега. Отиваме на горния етаж. Тук в банята нещо. Не. О, тя излиза обаче. Тук има някакъв етаж. Какво е това? Бре, там има нещо. Предполагам, че е някакъв ключ. И това какво е? Не ви препоръчвам да ходите тук. Ти иска... Добре, това какво е? Това е I need a hammer. Добре, значи трябва да вземем чука, за да срежем едната дъска. Чакай, ще бутнем това. Тя идва, добре. Тя идва. Тя идва, добре. Видяме. Сега очаквам да дойде тук. И... Така, сега слизаме. Тук мисля, че нямаше нищо, нали? Не. Тя май ще дойде отгоре. Аз ще видя нещо дали има, защото бабата е тук. Бабъл. Добре, баба, виж ме. Така. Ела. Бум бам. Добре, трябва още веднъж да я завъртя. Това трябва да затворя. Част от нещо. О, не. Баба, събори ти картинки, тук работи, не знам, ама извинявай много. Тук да видя набързо, нищо. О, фък. Така, добре, стигнахме до тук. Тук има нещо, партов шотгън. Добре, значи намерихме всички части от тая пушка, дете. Ето тук хендуел, мече. Добре. Само трябва да по някакъв начин да пренесем, нали? Мале, стреснала бе жена. Значи, понякога наистина ми се изкарва къла от тази баба. О, тия рекламите. Така. Сега се връщам, хора. Приятели, трети ден, третия ден сега. Остават ни още, мисля, че два. Да, два ни оставаха. Остават ни 2 дена. Така. Отваряме тук. Отивам. Искам да взема, тук имаше една част от пушката, като ме гонеше бабата. Парт от шотгън, ето взимам я. Да. Отида тук долу. Така. И последната, да, дървената част. Която не остава, която е там на място, като мряхме. Маля, брат, тая музика направо ме побърква. И също ни трябва и ключа. И това, какво беше името, и рейнча ни трябва. Тоест, гайчения ключ. И други работи, така. Викаме бабата. Да чуи по-добре. Чакаме я. Чабабъл. Така. Киваме. Горе. Добре, трябва... И тук някъде беше. Да, ето. Yes. Някакъв ключ има тук, спайдър кей, добре. Така, бабата ще дойде. Ела, бабо, ела. Добре, тя вече знае, че съм тук.
Сега ще изчакам просто тук, защото знам, че е бавно. Space to drop. F. Така, знаем, че тук ела. Аз минаваме и тук. Така, постой си тук. Не! Майко, аз тотално забравих. Чакай, трябва да намеря някакъв предмет, да я знам нещо. Не. Тя горе ли? Ела, виж ме. Бутнам тук картините, работите. Трябва да завъртя. В тях постави капан ли? Добре. Тук, ела да завъртя, трябва да завъртя на тая маса. Айде, идвай лека по лека. Така. Перфектно, сега той е тук капан, трябва да ма хваща бързо. Така, чакаме, защото пак е 100 000% бавна. Идвай. 3, 2, 1, идвай. Знае, че съм тук, така ела. Идва. Че заради тебе. Сега, пак го взимаме. Правим и така. Добре, така. Взимаме... Тук има... Добре, готови сме. Взехме пушката. Вземя... Патрон. Шут. Мога ли да я застрелям? Или предполагам, боже да. Така ще букна това. Мали, то тук 100 000 шумно, брат и работи, така нататък. Не. Сейф. Добре. Не. О, майко, брат. Бабата ма смаза от бой. Добре. Брат, обърках. Просто мискликнах. Не знаех просто. Какво направя, брата, но... То докато кликна, добре, четвърти ден. Тут. Да. Остане още един... О, вече екрана ни е в... Кетчуп, да. Кетчуп е. Мой да ска и вино и така нататък. Но кетчуп, кетчуп, защото е по-такова. Така. Приятели. Така, сега. Отваряме тук. Събаряме и картините тук, за да дойде. О, не! Бабо, здравей. Бабо. Не знаех, че идваш отдолу. Добре. Пишете ми в коментарите, между другото, как ви казах, други съвети как да мина грани, защото на мен ми е трудно, аз съм нов играч, така. Пушката. Взимам я. И сега само бабата трябва да се появи. Ма тя не изгубя. Така. Бабо, ела. О, нема, аз нямам такъв бутон. Нямам такъв бутон. Добре, значи ще трябва да е стрелна по някакъв начин. Трябва да си намеря бутон. Какъв е долу, приятели? Сега се връщам просто до... сега. Приятели, тук сме. Пети ден. Мисля, че е последния. Защото да. Така. Взима... Добре. Така, сега чакам тук. Надявам се да дойде. Някой ден. Добре, дойде. Не! Не, бро, как можах, бро? О, майко мила. О, добре. Това беше последния ден, доколкото трябва да такова. Нали, да. Добре, нещо се случва. Балата е зад нас. Така, целият кетчуп, да. Ето го сейф ключ. Мисля, че това е сейф ключа, да я знам. Защото прилича на сейф ключ, да. Така, отглеждаме се. Бабо, здравей. Тия учители са бели, май. Брат, какво е това? Добре. Шамар ли ще ми биш? Добре. Не.
Това беше много гадно, брат. Да. Добре. Това е, дами и господа. Както видяхте, бабата ни разгромил бой. Взехме пушка. Така, вече горе-долу разбрах какво трябва да се прави. Има някакви работи, мечета, работи. Имаше някакъв сейф зад мене, мисля, че. Така че това ще е от този епизод. Както видяхте, бабата ни уби. И нали това е. Така че в следващия епизод, моля ви се, пишете коментари как се играе, нали, грани, защото, нали, аз не знам сега за първ път играя. И много ви благодаря ви, нали, че гледахте. Благодаря ви, че гледахте видеото с мен и нали, се забавлявали как съм толкова голям бот на тази игра. И това вече следващия епизод вече ще погледам малко и ще разбера. Ще чета, нали, как да се минава тази игра и после вече може да минаваме втората, третата, другата, седмата част, каквито части имам, ще ги минем. И това беше от мен, всички приятели. Надявам се да ви е харесал клипа. Ако искате още такива клипове, ударете бутона за харесване, абонирайте се, за да станете абонат за канала. И така, с един абонат супер много ми помагате. Така че, това беше от мен. Купваме от играта, отваряме го това, да. И спираме и от мен чао и до следващия път.